Децата обичат приказките и си търсят някой, който да им разкаже вълнуваща история. Малкото Лили седи на слушалката в телефонната кабина и очаква да чуе края на приказката. Има в морето на детските игри бисърче, което ни прави по-добри. В търсене на малкото бисърче, което ще направи по-добър човек, Лили се озовава на дъното на океана, което е изпълнено с морски чудаци. По пътя тя среща много гладни недоброжелатели, които се опитват да я изядат. За щастие обаче се запознава с ужасът на океана грозният хрили, който не веднъж е спасява. Краят на приказката е прекъснат от набръчкания човек, който много бърза да говори по телефона и иска да вземе слушалката от Лили. Валерий Петров ни потапя в историята за търсене на доброто и ни отвежда в дълбините на истинската красота. Пук е вълнуваща приказка, която няма определена възраст и ще докосне всички мълчугани.